пъстро и очарователно, забележително и впечатляващо, Банско е едно от най-вълнуващите места, които могат да се видят в България. В който и от сезоните да посетите планинския град, ще останете приятно изненадани от пейзажите и изключителната хармония, която излъчва старинното селище, събрало в себе си духа на миналото, настоящето и бъдещето. Банско е различен от всички градчета, които сте виждали. Гордостта на града и негова национална заслуга са книжнината, изкуствата и занаятите, развити през последните няколко века. В последно време Банско се обновява с впечатляваща бързина и добавя към топлия уют на своите старинни улици удобството на съвременен курорт. Изискани хотели за всеки вкус, модерни туристически възможности, изключителни спа комплекси, възможност за съчетаване на планински отдих и активна почивка посрещат гостите на Банско. Бурното развитие на туристически услуги е засвидетелствано от множеството международни награди, които общината спечели през последните години. Приветливи улици, пъстри магазинчета и шарени стоки посрещат гостите на града. Изработени от дърво и кожа, предметите, сътворени с много любов, оживяват в различни форми и окраски. Отнесете своя спомен от майсторлъка на тукашните занаятчии и ще си спомните за дълго разходките по тихите кълдърми на приказното планинско градче. Банско е популярна фестивална дестинация, както в България, така и на Балканите. Целогодишно в Банско се провеждат множество тържества и културни прояви, танцови и кинофестивали, изложения на традиционни занаятчийски произведения, пленери на открито, разнообразни фолклорни и арт-събития. Централният площад е арена на незабравими емоции. Всяка година на площада танците на кукерите напомнят, че зимата си тръгва, за да отстъпи място на пролетта. Тук се провеждат и награждаванията от световните купи по ски и сноуборд. През хубавите августовски вечери на открита сцена, под купола на Пиринското небе, се лее джазова музика. Летният джаз фестивал в Банско вече 20 години е най-големия и популярен фестивал в страната. Изключителната проява привлича прочути изпълнители и множество туристи от близо и далеч, дошли да се докоснат до магията на тази красива музика. Сцената на Централния площад посреща най-големите имена в жанра, а хиляди фенове и гости се наслаждават на любими мелодии и ухание на бори цветя, носен от планинския бриз. В последните години хиляди млади хора избират Банско за своята зимна ваканция. Архитектурните шедьоври на старите майстори носят самобитен дух и очарование. Те приканват минувачите към уютните си потайности, скрити зад дебелите довари. Романтичната разходка и с нощното градче след дългите дни по пистите е задължителна прелюдия към сърцевината на магнетичното Банско, прочутата местна кухня. В легендарните механи се приготвят местни специалитети. Ястията от тукашната кухня са същинско произведение на кулинарното изкуство. Вечерята се превръща от гощавка в истинско преживяване. Чаша с гряваща ракия или греяно вино с подправки, край меката топлина на камината допълват усещането от зимно Банско. Усетете гръмкия звън на чановете и ритъма на местните фолклорни танци.
попитайте от шарената черга на традиции и самобитна култура. Така ще отнесете топъл спомен от едно място, което едновременно привлича и очарова, омайва и разкрива по-малко от своя приветлив и тайнствен облик. Динамичен и незабравим е нощния ритъм на модерно Банско. Енергията от пистите прелива в задъхан празник, който се превръща в безкрайно забавление от музика, цветове и емоции. Това е Банско. Зиме и лете, пролет и есен, във всеки от сезоните и всеки път, когато се докоснете до изключителното обаяние, с което града привлича своите нови гости и стари приятели –